exactă. A fost ora 5. Biografii, memorii. Среща на 4 очи с президента Георги Първанов. По-късно Стипен Месич ще разговаря с председателя на парламента Георги Пирински и с премиера Сергей Станишев. Стипен Месич и Георги Първанов ще открият паметна плоча на хърватския историк доктор Франьо Рачки в Българската академия на науките. Кредит от 9 милиона евро ще подпишат в Стара Загора Румен Райков, управител на държавното ВиК дружество, и Томас Майер, директор на общинската инфраструктура и околна среда в Европейската банка за възстановяване и развитие. Средствата са за рехабилитация на водоснабдителната инфраструктура на града. Кредитът е с 3 годишен гратисен период и 15 години срок на погасяване. На церемонията в община Стара Загора ще присъства и министъра на регионалното развитие и благоустройството Асен Гагаузов. După aflarea resurselor financiare necesare majorării acestora,